При заснемане на автомобила най-напред е необходимо да поставите превозното средство върху възможно най-равна повърхност. Когато отворите приложението, първата стъпка е въвеждане на VIN кода или ръчно сами да зададете параметрите на вашият автомобил. Следващата стъпка е заснемане на автомобил. По време на този етап е важно правилно да позиционирате телефона спрямо автомобила, в което ще ви помогне нашето приложение. Телефонът не може да бъде поставен твърде високо спрямо автомобила, нито твърде ниско. Оптималната височина е 1,3 метра от земята. Също така, в рамките на този етап на екрана ще видите и нивелири, за да може телефонът да стои възможно най-равно спрямо автомобила. След като заснемете целия автомобил отвън, нашият изкуствен интелект ще изреже автомобила от фона, върху който е бил сниман, и ще го постави на една от предложените в приложението среди. Съществува възможност нашият изкуствен интелект да разпознае мястото, където е поставена регистрационната табела на автомобила и там да добави вашето лого или желан текст. За да ви спестим време при заснемане, нашето приложение предлага опция при фотографиране под ъгъл от 40 и 5 градуса веднага да бъдат направени 3 снимки. Една на целия автомобил, една на фара и една на колелото, със същото качество, така че тези детайли да не е нужно да се снимат отделно. След като приключите с заснемането и след като изкуственият интелект завърши обработката на снимките, нашето приложение ще съхрани всички изображения в нашия десктоп панел, до който имате достъп от вашия компютър, а снимките могат да бъдат запазени и на вашия мобилен телефон,